обособено. Това, с което продължаваме, са вече самите изследователски методи. Но най-напред да кажем, че когато говорим за изследователски методи, те се разделят на две големи групи. Това са качествени методи и съответно количествени методи. Сега, тук също нещо, което е изключително важно, е, че в никакъв случай ние не ги противопоставяме на тези методи. Не казваме, че качествените методи са по-добри и обратното, че количествените методи са по-добри. А това, което правим, това, което реално се прави, когато се провеждат изследвания, е, че ние ги съчетаваме двете групи. Тоест, използваме съвместно и качествени и количествени методи. Причината да не ги противопоставяме, а да съчетаваме, да ги използваме като взаимно допълващи се, в това, че на практика няма идеален метод. Всеки метод, ние ще видим по-нататък с вас, когато разглеждаме кой да е метод, винаги ще включваме с една таблица, която има 4 клетки, в едната клетка ще пишем предимства, в другата клетка ще пишем недостатъци и ограничения, в третата клетка ще пишем цена, като по цена разбираме трите групи ресурси, хора и време и пари, и в четвъртата клетка ще пишем приложения в сферата на комисията администрация. Но няма метод, който да има само предимство, да няма недостатъци или да няма ограничения. Няма съвършен метод. Всеки метод си има своите ограничения. И затова обикновено ние комбинираме методи, именно за да компенсираме това. Силните страни на един метод да компенсират слабите страни на друг метод и обратно. Сега. И още тук да кажем с няколко думи, макар че това ще виждате, че ще се повтаря горе-долу при всички методи, то ще върви едно и също, но все пак да го кажем и самото начало. Какви са предимствата, какви са силните страни на качествените методи, съответно техните слаби страни, обратното, кои пък са силните страни на количествените методи, кои са слабите страни на количествените методи. Сега. Качествените методи, ще започна с ограничението. Ограничението на качествените методи е в това, че те не могат да се използват за измерване. Тоест, когато ние открием нещо в помощта на качествен метод, ние можем да... Добре. Значи, когато открием нещо в помощта на качествен метод, няма как да кажем дали това, което сме открили, важи за 5% или за 95% от целевата група. Тоест, ние ще знаем, че нещо го има, но няма как да знаем количествено неговото изражение какво е. Съответно, разбира се, това пък е силната страна на количествените методи. Количествените методи си използват за мерене. С помощта на количествени методи ние можем да измерваме, т.е. да изразяваме като пропорции, като средни величини, получаваме някакви коефициенти и така нататък. Така че плюсът на количествените методи е в това, че ни позволява да измерваме и да даваме точно количествено определение, докато същото нещо се явява минус на качествените методи. С качествени методи това не може да се прави. Обаче пък качествените методи имат една силна страна, която липсва или частично я има, но не е в много голяма степен при количествените методи. И това е, че с качествени методи ние можем в много по-голяма дълбочина да навлезем в предмета. Когато имате един предмет, вие, както казах, ние се интересуваме първо от индикатори, различни индикатори, и второ, а се интересуваме от връзки между индикаторите. Това много по-лесно се прави и в много по-голяма дълбочина, когато работим с качествени методи. Принципно, може да се прави с количествени методи, не е невъзможно, но на практика много рядко се прави с количествени методи. И сега ще ви обясня защо се прави рядко. Причините са две.
Значи, ние в резултат на приложението на количествени методи, както казах, ние ще измерваме някакви индикатори. Обикновено, индикаторите, когато се измерва количествено, се нанася в една таблица, в която поколони се нанася всеки индикатор. Така че, колкото индикатори, толкова поколони на тази таблица. Съответно, по редове се нанася всяка отделна единица на целевата група. И всъщност, ние бихме могли и с количествени методи да изследваме в много голяма дълбочина предмета си, само че това става като увеличаваме тази таблица, т.е. добавяме нови колони или добавяме нови редове. Сега, нови колони се налага да се добавят, защото ще добавим нови индикатори. Т.е. ние, за да навлезем в много голяма дълбочина и много добре да ще познаем предмета, ние трябва да го гледаме от всички страни. Когато го гледаме от всички страни, това означава, че количествени методи ние трябва да направим множество индикатори. Нали всеки един тези индикатори да бъдат измерен, което означава много повече труд. Сега, ако вземем един прост пример, да кажем конкретен количествен метод, анкетно проучване. Нали, и вие искате да навлезете в много голяма дълбочина на някакъв предмет, това означава, че вие трябва да зададете много въпроси. Аз съм участвал в много изследвания, винаги когато правим анкетна карта, нали, там много правенето на анкетна карта е екипно дело, и затова говорихме в предходната тема колко е важен екипа. Но когато се прави анкетна карта, не се бива с екипа, почваме да формулираме въпроси. Не има някакви когнитивни индикатори, свързани с мигри емпирични индикатори, т.е. нещо, което ще ни е въпрос в анкетна карта, с което ще измеряме нещо. Формулираме въпрос, формулираме скала на отговора и се случва обикновено така, че някой казва добре, да няма ние като казвам, не, какво си поемаме предвид. Това ли имаме предвид или другото имаме предвид? И когато става ясно, че може да имаме предвид едното и другото, какво е решението? Ами решението е да формулираме два въпроса. Ако самия въпрос може да се разбира и така и така, ами формулираме един въпрос, формулираме друг въпрос, така че личите ми смисъла. Така че много бързо въпросникът започва да навърва. Сега, от една страна, това за нас е допълнителен труд после, защото трябва да съберем повече данни, нали, да анализираме повече данни. Но това от друга страна води до така нареченото натоварване на респондента. Нали, този човек, който ще попълва анкетата, не е следно дали ще попълва анкета от 3 страници или анкета от 30 страници. Защото ако попълва анкета от 3 страници, нали, той би бил съгласен, но по-лесно би се съгласил всяка да попълва. Но ако види, че ние отиваме при него с една тетрадка малък формат 20 листа, той още като види колко голям въпрос ми ще кажеш, бе, го тук махи ми се оглавата, не се занимавам с тебе. Така че ние от една страна можем да влезем дълбочина, можем да формулираме много детайлни въпроси. От друга страна, това означава да формулираме много въпроси, което, пак казвам, от една страна, после при нас е труд, защото ние данни трябва да караме, софтуер трябва да анализираме и така нататък. От друга страна, това води до натоварване на респондента. И ако респондента разбере, че трябва 2 часа да си отдели, за да попълни на анкетата, той никой няма да го направи. Така че, макар че е възможно с количествени методи да се влезе дълбочина, то обикновено не се прави по тези две причини. Другата, т.е. това е една причина с два аспекта. Единият аспект е, че ние се натоварваме, другият аспект е, че не натоварваме респондента. Другата причина е, че ние освен това ще изследваме и връзки. И когато говорихме с вас миналата лекция за връзки, и когато аз ви казах, че само да видя, ако ми пише да не сте вие. Когато ви казах, че ние трябва да кажем кои са факторите, които влияят, но трябва да кажем как влияят тези фактори. Т.е. дали влияят директно или влияят чрез някаква верига от навързани фактори един след друг.
то всъщност, ако ние изследваме влиянието само на един фактор върху резултата, това е лесно. С количествени методи може да се направи, не е проблем. Но ако ние искаме да усложним анализа, да включим повече фактори, да включим взаимно влияние между факторите и така нататък, това означава, че ние трябва да изследваме повече, да имаме повече редове в таблицата, повече единици от целевата група трябва да изследваме. Защото, примерно, ако изследваме на връзка между един фактор и един резултат, да кажем, ако удовлетвореността е разделена на три групи, ниска, средна и висока, и фактора е пол, значи имаме три разновидности на резултата, две разновидности на фактора, получават общо 6 комбинации. В тези 6 комбинации трябва да има достатъчно голям брой единици. Примерно, ако изследваме хора, достатъчно голям брой хора трябва да бъдат с тези групи, за да има смисъл да правим някакви изводи. Защото ако в едната група има 3 човека и ние смятаме проценти, това изглежда малко смешно, да смятаме проценти от 3 човека. Трябва да има поне 50-60-70 човека. Всъщност теоретичният минимум, който се залага, когато ще изчисляваме проценти, е 50 човека в група. Значи, до тук формирахме 6 групи, съответно 6 групи по 50 човека в група 300. Тоест минималният брой на респонденти в случая би бил 300 човека. Обаче, ако добавим друг фактор, добавим образование. Образованието обикновено е с 5 размери. Без образование, начално, основно, средно, висше образование. Сега, като имаме вече 6 групи, добавяме 5 категории на образование, че става 30 групи. 5 по 6 е 30. По 50 човека група стават 1500 респондента. Като добавим трети фактор, да кажем служител в град Цел, 2 разновидности. Съответно, 30 по 2, 60 по 50, 3000 респондента. Така че, когато ние ще изследваме една връзка, която е с малко на брой фактори, най-често с един фактор или един резултат, тогава е лесно и може да направим с количествени методи. Не е никакъв проблем. Но когато искаме да включим повече фактори, особено пък ако искаме да изследваме взаимодействието между фактори, кой фактор на кой влияе, на веригата, така че стигнем до резултата. Тогава, колкото повече фактори ги въвеждаме, толкова съответно и повече единици на анализ са ни нужни. Повече хора, повече хора трябва да изследваме и повече респонденти. Което, разбира се, веднага се сещате, че е свързано с сроковете и е свързано и с парите. А е свързано и с екипа, защото трябва да вземем и повече анкетьори. Така че това директно влиза в конфликт с ограниченото на ресурсите. И понякога нас много може да не си иска да направим извадка от 6000 човека, ама като имаме пари за 600, правим извадка за 600. И изобщо не се занимаваме да изследваме толкова детайлно и такава дълбочина на ресурсите, защото си извадка 600, това на практика е невъзможно. Така че това е втората причина. Първата е причина. Да. Някой може би иска да попита нещо, но ми не късва. Антуанета, виждам, че си включвам микрофона. Нещо не късва, не мога да чуя смислен текст. Да, виждам, че тя ми е писала на нещо. Да, може би конспект да изправя, не виждам, че имам причина. Добре. Така. Да се върнем, докато Антуанета си оправи проблема с микрофона. Да се върнем към качествените и количествените методи. Съответно, тази причина, когато... Антуанета, дали ни чува? Да, нещо се получи с риба връзка. Добре.
Съответно, тъй като, както казах, на практика ние можем да влизаме да обучаваме с количествени методи, но поради посочените ограничения, поради това, че или трябва да добавим много колони в таблица, т.е. при огромен брой индикатори, което ще ни затрудни нас и респондентите, или поради това, че трябва да изследваме много повече респонденти, обикновено не го правим. Ние ограничаваме броя на индикаторите до някакъв по-малък брой, съответно ограничаваме броя до респондентите до някакъв по-малък брой. И по тази причина, разбира се, количествените методи вече става проблематични, ако искаме да навлезем голяма дълбочина. И тук е истинската сила на качествените методи. Те ни позволяват ние да навлезем в много по-голяма дълбочина и да разкрием най-различни аспекти на проблема, който изследваме, с много по-малко респонденти. И също така ни позволяват много детално да разберем връзките. Разбира се, повечето качествени методи, както ще видим, не ни позволяват да разберем връзките такива, каквито са, но те ни позволяват да разберем връзките такива, каквито хората не мислят, че са. Тоест да разберем главата на човека от среща, как точно той си представя, че функционира връзката. Как точно той си представя тази верига от фактори, при които един ни влияе на втория, втория влияе на третия, третия влияе на четвъртия и така нататък, докато се стигне до резултата. Затова това е една изключително важна причина, именно това, че силните страни на едната група компенсират слабите страни на другата група и обратно. Това е изключително важна причина в реални изследвания ние да прилагаме и двете групи. Тоест, на практика аз не съм виждал реално изследване в сферата на публичната администрация, в сферата на оценки на въздействието, което е направено само с количествени, само с качествени методи. Обикновено се комбинират и двете групи методи. И сега тук има нещо важно, и то е, че ако ние разполагаме с неограничено време, ако там групата ресурси, хора, време и пари за зачерпване времето, и кажем, имаме толкова време, колкото е нужно, най-добрият вариант, идеалният вариант е да комбинираме тези методи, качествени и количествени, последователно. Най-напред, винаги се започва с качествени методи. Това е едно основно правило при меренето, а за да можем да мерим, ние трябва да знаем какво мерим. Ние не можем да измерим нещо, ако не го знаем какво е то. Не можем да мерим удовлетвореност, ако преди това не сме разбрали какво е това удовлетвореност. Първо, трябва да си говорим на въпроса, че това е то удовлетвореност, за да отидем и да я измерим след това тази удовлетвореност. Затова винаги се започва с качествени методи. Влизаме в предмета, оглеждаме го всякъде, всички негови страни, всички негови аспекти. И след като вече добре сме си огледали предмета с помощта на качествени методи, чак тогава може да преминем към измерване. Както казах, ние установяваме, че тук има нещо. Обаче, качествени методи казват, да, има. Обаче, дали го има при 5% или при 95% от цялата група, ние не знаем. Затова трябва да използваме количествени методи, да го измерим. И тук вървим една двойка. Качествени, последвани от количествени методи. Обаче, както казах, вече го споменахме в предходната лекция, в точката теми за дискусия, може да се случи така, че остават бели полета, остават неизяснени аспекти от проблема, или получаваме неочаквани нелогични резултати, или получаваме недвусмислени резултати. Вече казахме, едното решение, оставяме го като теми за дискусия и очакваме обратна връзка от някаква експертна общност, които да ни подскажат защо е така и какво може да се направи. Това е едното решение. Другото решение е да започнем следващ цикъл. Да направим много качествено изследване. Тоест, ако ние установим на база на количествено изследване, че ни липсва нещо, пак казвам, не защото ние сме създали индикатори и не сме успели да създадем данни, а защото изобщо не сме създали индикатори. Ако установим такава липса,
или получим някакви нелогични, неочаквани резултати, или получим измислени резултати, най-доброто решение е качествен метод. За да разберем какво ни липсва, или да се опитаме да видим там защо е нелогично, защо е неочаквано, да видим някакво рационално обяснение, или да се опитаме да разберем ако е смислен, кой смисъл е правилен, дали един смисъл или другия смисъл е правилен. Така че това много добре може да се направи с следващото качествено изследване. След като с следващото качествено изследване сме постигнали това разбиране, отново преминаваме към количествено измерване. И ако няма бели полета, няма нелогични и неочаквани резултати, няма смислени резултати, спираме. Ако продължава да има някои от тези странични ефекти, продължаваме с следващото качествено изследване, последвано следващото количествено изследване и така можем да въртим този цикъл, т.е. да сменяме качествено количествено изследване, докато не си решим проблема. Т.е. докато не останат бели колета, всичко сме покрили, няма повече нелогични неочаквани резултати, съответно липсват смислени резултати, иначе всичко е наред и може да се каже, ето приключваме нашето изследване. Нашето изследване като цикъл от последователно приложение, колкото бъде нужно на качествени и количествени методи. Сега, разбира се, всичкото това е добре и идеално, само когато зачерпнем времето, когато кажем нямаме срокове, и може да си позволим, да кажем в академична среда, да си позволим лукса да правим едно изследване толкова дълго, колкото е необходимо. Примерно, знаете, дисертация се пише за 3 години, което е доста дълъг срок. Вече от тук нататък някой иска да си пише монография или някакво дълго голямо изследване, може да си го прави толкова време, колкото му е нужно. Но този лукс да разполагаме с неограничено време, хората си ние в академична среда. Когато сме в средата на публичната администрация и на изследване, което по обществена поръчка се фиксира срок, очевидно този лукс отсъства. И съответно това, което се случва реално, е, че отново комбинираме качествени и количествени методи, но ги комбинираме едновременно. Т.е. по едно и също време прилагаме качествените и количествените методи. Т.е. не чакаме количествения метод да го приложим след като вече сме приложили някакви качествени методи. И обратно, не чакаме пък качествения метод да го приложим само ако в резултат на количествения метод се появи някакъв проблем по формата на бели полета или да очакваме неологични резултати или двусмислени резултати. Всичко правим едновременно с надеждата, че ако количественото изследване доведе до някакви такива проблеми, ние вече имаме качествено изследване, с което да се опитаме да ги решим тези проблеми. Така че всъщност първото важно нещо е това, че в никакъв случай не противопоставяме двете групи, не казваме едната група между да са по-добри, другата са по-лоши. Ги използваме заедно, за да може да получим този ефект на компенсиране на слабите страни на метод за силните страни на метод. И второ, за съжаление, когато сме притиснати от времето, прилагаме тези методи паралелно, а не последователно във времето. И сега, преди да преминем към конкретните методи, нека най-напред си направим нещо като схемичка, като графи за работа. Като тук ще посоча няколко метода в тези две колони, няколко качествени метода, няколко количествени метода и няколко метода, които имат и качествени, и количествени разновидности. Като това, което непременно трябва да го кажа в началото, мисля, че се го разбира, но все пак да го кажа, тази таблица в никакъв случай няма да има претенции за изчерпателност. Тоест, да не си мислим, че това са всички възможни съществуващи на света методи. Не, напротив, това са една част от методите, които са най-основни, най-често използвани и разбира се, ние винаги ги гледаме на тези методи в контекста на приложението и публичната администрация.
и основно пак казах, при оценки на въздействието. Така че нямаме претенции за изчерпателност, че това са всички методи на света. Това са просто основните, най-важните, най-често използваните в сферата на публичната администрация и изследователски методи. Сега, в групата на качествените методи ще разгледаме 4 метода. Сега, аз съм дал заглавията, но някъде се сложи в скоби и английския термин, защото понякога българския термин, макар че има наложен с български термин, не е винаги много добър превод. В случая, така наречения desk research, който на български се превежда като кабинетно проучване, наблюдението, сферата на дълбочинното интервю и хората група на дискусия. Значи ще разгледаме с вас отделна кратка лекция ще имаме за всяка една, за всеки един от тези качествени методи. Сега след това продължават надолу два метода, които имат и качествени и количествени разновидности. Значи имаме case study, който има и качествени и количествени разновидности и анализ на съдържанието, който има и качествени и количествени разновидности. Така че тези два метода те ще се появят след малко и в другата колона, просто един срещу друг, защото тези методи обикновено имат едната и другата разновидност. Сега, в количествените методи ще разгледаме също 4 метода основни. Единия метод се нарича вторичен анализ на данни, другия се нарича анкета или структурирано интервю, съответно експеримент и квази експеримент. И последното е факторен дизайн или аз тук съм написал в скоби survival analysis, което е един общ термин. Значи survival analysis е общ термин, защото първоначално този метод измисля демографията, но иначе по-популярен в социалните науки е като event history analysis. Анализ на жизнения път или на жизнения цикъл. Това не е друго наименование на факторния дизайн, а това е продължение на идеята на факторния дизайн. Факторния дизайн сам по себе си е по-ограничен като метод, той може да бъде разширен с помощта именно на този event history analysis. Сега, тук event history analysis също има и качествени и количествени разновидности, но аз тук ще ви покажа само неговата количествена разновидност. И отдолу, разбира се, са тези два метода, анализ на случая и анализ на съдържанието, които, както каза, са методи, които имат както качествени, така и количествени разновидности и които ще ги разглеждаме като отделно на третата група. Тоест, най-напред ще започнем с вас с разглеждането на качествените методи, след това ще преминем към разглеждането на количествените методи и накрая ще разгледаме тези методи, които имат и качествени, и количествени разновидности. Сега, когато разглеждаме качествените методи, подредбата на методите ще бъде от простото към сложното. Т.е. започваме с най-простия метод и усложняваме, вървим към най-сложния метод. При количествените методи ще обърнем логиката и ще започнем от най-сложния метод, който в случая е експерименталното изследване. И след като преминем през този най-сложен метод, ще започнем с по-простите методи. Причината да обърна подредбата при количествените методи е, че най-сложният метод, той всъщност е и най-силен като възможности, аналитични възможности. И тъй като ние вече споменахме в предната лекция, че много често, когато ние правим изследване, особено в публичната сфера, ние се натъкваме на нормативни или етични ограничения. Много често този най-сложен метод не може да бъде приложен именно заради такива нормативни или заради етични ограничения, което налага ние да го започнем да го опростяваме. Всяко опростяване дава възможност ние да го прилагаме, но разбира се, когато го опростяваме, вече неговата доказателствена сила става все по-слаба. Така че
Тук ще обърнем нещата и ще започнем от най-силния метод, този, който дава най-добри резултати, но имаме най-много ограничения. И след това ще започнем да премахваме ограниченията едно по едно, премахвайки ограниченията, ние всъщност упростяваме метода, но съответно вече той няма да е толкова добър, като няма да дава толкова добри резултати, каквито дава метода с най-новото ограничение. Така че там логиката ще е обратна. И разбира се, сега вече след тези урундуми можем да започнем с първия метод, с кабинетното проучване, но преди това аз отново ще спра записа, защото приключихме смислово обособена част.